Продължение на видеото от сутринта. 8 часа по-късно, след работа. Боли още повече. Се надявах, че ще ме отпусне малко, обаче не. Така че нямам търпение да се прибера и да ги разплета, защото по едно време щях да ревна. Боли си доста и боли постоянно. И понеже канала ми е на тема тренировки и здравословно хранене, това нещо със сигурност ми вдига кортизола до някакви невъзможни, нереални нива. Като добавиме и недоспиването, не се храня, защото ми е гадно и не ми се яде. Няма и да тренирам трети ден, защото съм си недоспал. Така че подобен тип прическа абсолютно не върви ръка за ръка с тренировки и хелти начин на живота.